Здравейте! Днес ще ви спомена няколко израза на английски, които използват ирландците и които на мен бяха много интересни и смешни в началото, а те използват на дневна база. Под номер едно е What's the crack? Те го използват като какво става, как е, нали, в този смисъл. Примерно, като дойдеш на някой на гости или дойдеш на някакво парти или дойдеш до някаква група от хора, това, което питаш, what's the crack. Чак и аз го използвам вече нон-стоп. Номер две е that's brilliant. Да, това е страхотно, прекрасно. Така се изразяват дори на работа, когато отговаряш на някой имейл. О, that's brilliant и така. И в говорен речник също. Под номер три, thanks a mil. Благодаря ти много, в смисъл, но на милион. Да ви кажа честно, аз вероятно в 99% от имейловете, като отговарям и като благодаря на някой за нещо, е thanks a mil. Също така може да се каже и thanks a million, но те го скръщават. Номер 4, т.е. това вероятно трябваше да го сложа под номер 1, но това беше първия шок, като дойдох тук. Хавая, т.е. how are you? И не се опитвайте да отговаряте на този въпрос. Тях не ги интересува как си в този момент. В смисъл, как го разбрах, аз понеже работих на каса в магазин много-много дълго време. И нали всеки идва и ти казва Hawaii, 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 нали ти почваш да отговаряш, обаче те си подминават, разбираш ли? И в началото ми беше много чудно, викам си, чакай малко, питаме Hawaii и изчезва. Какво става тук? И после хората ми обясниха, нали, това има на тя като здрасти, в смисъл, като хай. Ако ти е приятел, естествено, или някой близък и те пита how are you, в този случай най-вероятно те пита наистина как си, но хора, които не познаваш или почти не познаваш, много вероятно не те питат всъщност как си. Следващото, номер 5, е say again. Това е в случай, когато някой не го чуеш добре или не го разбереш добре, му казваш, нали, може да повториш, може да го кажеш отново. Мен лично това много ме дразни, защото имам чувство, че просто е много мързеливо и грубо. Вместо да кажеш цялото изречение can you say that again or can you please say that again? Или много по-приятно звучи I beg your pardon. Същото значение има, така че лично аз никога не казвам say again. Номер 6 е thanks love, т.е. love. Което в началото на мен беше също много чудно, защото love казват на хора, които абсолютно виждат за пръв път. Другия шок беше, че го казват млади на стари и стари на млади. Млади тинейджери, примерно на 15-16 години, им идват на касата и ми казват thanks love. Някакси ми звучеше много, много чудно, но те това го използват нон-стоп. Много интересно. Номер 7, right, със значение на окей. Номер 8, that's fine, но в превод не това е добре, ами съгласен съм, да, така е. И на мен в началото им беше чудно ли, какъв е това отговор, that's fine, това е окей. Номер 9, mate. По принцип mate, flatmate, това би значило съквартирант, но те го използват също така за приятели, близки приятели, приятели, хора около вас, хора в компанията, хора в групата. Значи кажат, hi mate, my mate и така нататък. Познаник, приятел, mate. И номер 10, което аз не го използвам и до ден днешен, но доста хора го използват, е ще отида до туалетна, I'll go to the loo. Значи използват тая дума loo. Аз казвам или I'll go to the bathroom, или бих казала I'll go to the toilet, но loo все още не съм използвала. И така, ако ви хареса видеото, лайкайте, коментирайте и до скоро виждане. Чао!